Така, здравейте хора! Ево! Днес правим новият клип на... В YouTube ще качвам в канала на Кобрат, ако ме виждате. Да. Днес ще правим някакъв негов макет, от тях сме и ще спа днеска от тях. Ще правим някакъв макет на динозаври, къде го извадихме от някъде. Сега ще го направим, ще качим клипа в YouTube и после може би ще има клип или на Minecraft или на Mortal Kombat. Не знаем, да, ще решим едно от двете. Добре, и да започваме. Не, че започваме сега, защото гледайте, ето там е показано как е макета. И хора, ще мислим да бъде клипа от около 4 минути. Ако не успеем за 4 минути, ще направим един клип и ще направим продължение. Но мисля, че ще успеем, защото ние го родим. После ще бъде продължението. Бързо, да, после. Значи това е тук. Чакай, двойно по-бързо. Имаме един голям динозавър, който трябва да бъде... И открих. Айде бе. Не точно така. Той е? Къде? Не е той. Не. Значи трябва да редим по-бързо, защото имаме много малко време. Имаме 4 минути, защото паметта на телефона на Кобрат, защото не си носим камерата. 1 минута и 20 секунди е клипа за сега. Добре. Мале, това нещо не мога да намеря. Значи така. Окей. Не мога да открия това. Окей, сме стоя. Ето седи тук, ако виждате. Кобрата, ако може малко да се дръпне. Не! Чакай, заклати купи. Няма да бутна. Значи, някои динозаври липсват, че прощавате. Ще ни прощавате за това. Ще разберем. Може някой просто да не ги виждаме. Да. Помниш ли, ние решихме, че... Ето хора, тук има един. Точно така, намеря си го това. Значи така. Да, намерих. Чай да не пречим на камерата. Така, почти всичките динозаври бяха намерени. Ей! Дай го то, точно така. Точно той е, бе. Точно той е. Добре. Чакай, къде беше? Тук не. Става. Да, перфект. Само да тук не знам кой ще сложим. То аз не го откривам. Ще сложим някой друг. Просто някакъв. Ето, ако искаш. Не то къде седи. Ако няма. Не, то го знам къде седи. Ето. Няма. Тук ли? Да, точно тук. Не е тук. Някъде. Няма къде не е тук. Има. Добре хора, слагаме. Ще правим май продължение на този клип, защото от 2 минути и 40 секунди снима няма май да успеем да го наредим. Ако искаш, Кобрате, да слагаме повечето динозаври, не на тяхните места, намери го това. Защото... Айде, то голямо чудо пак ще стане хубав макета. Да, така че... То виждаш ли го някъде? Участва ли защо? Не. Май е, не. Ето го. Да, но долу за какво го слагаме? Ето тук някъде. Ще го сложим на измислено си място. Да, някакво измислено място. И така хора, след малко... Къде са? Къде искаш? Добре, хора, ако не повечето животни, за което съжаляваме, че ги няма, но просто сме ние такива. И това... Не сме някакви гениални да го построим за 5 минути. Това може да бъде краят на този клип. Кобрате, още 2 динозавра, къде ще сложим? Ще намерим. То участва ли? Слагай някъде. Да, участва. Да, слагай. Така хора. Да, ще му душа опашката. Да. Добре хора, И това ще бъде краят на... От другата страна. И добре хора, това ще бъде нашият клип. Чао! И до скоро!